И здравейте, хора! Здрасти! Днес ще направим Q&A, но всъщност няма да е Q&A, а ще си задаваме въпроси и всеки от нас трябва да отговори на тях. Тоест, аз съм подготвил 10 въпроса за него и той е подготвил 10 въпроса за мен. Аз съм Дени, а това е Алекс, да се представим. И така, Алекс ще започне с първия му въпрос и да видим той какво ни е подготвил. Колко обичаш, Алина, своето куче? Много. Много. Интересно. Наистина много. Тя ми е любимото куче, Аха. въпреки че съм нямал други кучета до сега. Не се знае. Не се знае, никога не се знае в живота. Добре. Айде да ни ти си. Добре. Първият въпрос от мен е кога се запознахме ние двама? Преди 4 години в училище. Първи клас. Добре, даже така. Какво животно се представиш? Труден въпрос. Казвам немска овчарка. Добре. Да. Добре. Моят трети въпрос Добре. е: коя е твоята любима видеоигра? Имам всъщност няколко. Гангстър Вегас и една с целене с пушки. Добре. Само Не знам казвам, точно. тук не правиме никакви реклами, да се знае. Да, да се знае, не правим никакви реклами. Задължително. Моят трети въпрос е колко сантиметри е дълга косата ти? 3. Добре. Давай. Според теб, има ли човек, който е по-готин от теб? Със сигурност има, но няма. Да, ето тук се показва егото му. Добре, ти си. Добре. Нали това ти беше четвъртия въпрос? Да. Значи аз четам моят четвърти въпрос, който е: кой е твоят идол? Васил Иванов Кончев, т.е. Васил Левски. Добре. Левски. Давай. Как се казваш? Денис. В началото го казах. Какво да направя сега? Трябва да се запознаят зрителите с нашия водещ. Аз съм една жалко нищожна малка въшка, все пак. Алекс, стига сега. Шегувам се. Добре. Пети въпрос, нали това ти беше петия въпрос, Да. значи аз четам моят пети въпрос, който е: би ли си направил YouTube канал? Да. Да, бих. Добре. Аз казвам, на колко години си? На 10. Чудно. И аз. Шестия ми въпрос е: би ли си взел куче? Когато и да е през живота си. Да. Напълно да, защото кучето е най-добрият приятел на човека и също така, според мен, децата израстват в най-добра среда, когато живеят с животно. Добре. Давай седмият ти въпрос. Кой ти е най-добрият приятел? Ти? Много си ме. Добре, ти си. Моят седми въпрос е: би ли ме убил за 1 милион лева? За нищо на света, приятелю. Добре, това е истинския приятел. Това е хора. Това е истинския приятел. Дори това не сме го репетирали, представете си. В смисъл, аз не знаех, че този въпрос съществува. Добре, давай осми ти въпрос. Обичаш ли училището? Да. Обичам наистина. Аха. Харесвам. Значи Просто ми обичаш да харесва. получаваш нови знания. Да, и да се виждам с приятелите. Много Ами, добре, много да. добре. До някъде и аз съм така, все пак ние с Дени често се виждаме, все пак сме съученици, но да. Да не кажа всеки ден се виждаме. Да, минаваме към твоя осми въпрос. Би ли участвал във филм? Да, с удоволствие. Добре. Кое е любимото ти животно вкъщи? Аз имам риби и куче, Да. и по-скоро е кучето. Да, Айде т.е. сега да не обиждаме Припомням, рибите. Алина. Да.
Айде сега да не обиждаме хората, които си имат риби. Мисля, че рибите са най-хубавите животни. рибите са Сега си хубави, рибите са си хубави животни. И са вкусни. Нищо не казваме. На вечеря ядохме лаврак. Добре. Деветия ми въпрос е: кой е любимият ти спорт? Карате. От плуването и танците, които ги зарязах всичките, ми остана каратето, то ми е най-при сърце. И също така за мен е важно да знам, че във всяка ситуация бих могъл да се защитя, ако се налага. Да. И това е важно. Давай. Ако можеш да промениш нещо в живота си, какво би било то? Сега пак не правим рекламите, но бих играла по-скоро повече на любимата си игра, отколкото да гледам TikTok. Защото не обиждам тези, които са тиктокъри, но аз и то също самия имам тиктокър, TikTok. Ето тук някъде ще ви излезе, някъде ето тук. И не обиждам тези, които са тиктокъри, наистина не ги обиждам. Но... TikTok си е хубаво приложение, просто. Да, просто мисля, че е малко губене на време. Да. Наистина и според мен. Да. Интересно. Истината не обиждаме никого. Ти си. Кой език би искал да изучаваш? По принцип, като бях по-малък, доста се двумях между руски и инглиш. Но... Тоест английски, да. Но тъй като в днешни времена английският е много по-нужен от руският, защото е национално приет език, мисля да изучавам него. Защото руският може да е близък до нашия роден български език, но английският може да ми е по-нужен, затова аз казвам английски. Добре. Това беше, хора. Това беше, хора. Сега можете да се абонирате за канала ми, като ударите камбанката, за да получавате известие, когато кача ново видео. Да лайкнете клипа и чао!